Здравейте, Римари! Днешното видео е разопаковане на Pierre Prat. Много от вас ми писаха, че искат да видят какво съм получила през последния месец от различни фирми. Това са само нови продукти, които мисля, че много ще ви харесат, а също така имам и специална изненада за вас на моята Facebook страница, но за нея ще разберете малко по-нататък. Първият продукт, който ще ви покажа, получих точно на време, точно деня преди да замина на моята ваканция в Гърция, с която съм снимала влог, който ще видите съвсем скоро. Но, както и да се фокусираме на продукта, това е крем за след слънце на фирмата A4 Avocado. Това е изцяло натурална козметик. Съдържанието много ме впечатли, има само масла и само полезни неща. Няма парабени, няма консерванти, няма нищо. Много хубав продукт, много ми хареса. Използвахме го след плаж по време на нашата почивка и, за съжаление, вече почти е свършен. Не знам дали можете да видите ето до тук. А беше додолу. Има много приятен аромат на мента, много добре освежава. Изключителен продукт, мисля, че си заслужава напълно да го пробвате. Този продукт е част от кутията Goodbox този месец. И да, много се радвам, че получих още една упаковка от него, тъй като наистина много ми хареса. Въпреки, че вече не съм на почивка и не ходя на плаж, го използвам като лосион с тяло, защото наистина много ми харесва ефекта му. Оставя кожата мека, гладка и ухлаждащия ефект е наистина страхотен. Другото нещо, което в него много ми хареса, е нещо съвсем малко, но пък според мен прави голяма разлика. Това е опаковката. Както виж, тази казах, че в началото продукта беше до тук долу, но с изпомпването количеството се дига нагоре и така реално може да изхъбите наистина целият продукт и да вижда докъде сте стигнали. Много добра идея, много ми хареса и винаги съм обичала продукти с такава опаковка. Така че ако се търсите хубав лосион за след слънце, мисля, че този е чудесен избор. Продължаваме с грижа за косата. Наскоро присъствах на събитие на Марокко Нос, за което съм много благодарна, тъй като ми направиха страхотна процедура и косата ми след това беше вау. Особено след като бях изкарвала 7 дни в Гърция на силното слънце. Повярвайте ми, косата ми имаше нужда точно такава терапия и от точно такава грижа. Това, което ми подариха на събитието, е тази супер сладка плажна чанта, която, за съжаление, дойде малко след като се върнах от море. Но пък не се знае, може отново да отида. Това, което откриваме вътре, е новия комплект на Moroccan Oil, който съдържа олиото, небезизвестно олио, което аз харесвам. И това е неговата Light Version. Нов продукт, който до сега не е предлаган на българския пазар. Аз самата дори не знаех, че Moroccan Oil предлагат и косметика за тялото. Това е крем за ръце. Мисля, че няма да бъдат пускани по-отделно, но пък може да си ги купите в комплект в салоните, в които ще ви оставя линк отдолу. И да, мисля, че е чудесна идея за подарък, а също и за ползване. Комплектът съдържа кремът за ръце, който е изцяло нов продукт от маслото за коса. И ето тази помпичка, която прави използването на маслото още по-лесно. Продължаваме с една пратка на La Roche-Posay, както в едно от първите видеа споменах, бях в събитието на представянето на новия им продукт, който е този матиращ спрей с фактор 50, с който можете да носите в дамската си чанта. Много се радвам, че имам още един брой от него, тъй като много ми допадна идеята и е много полезен и удобен продукт. И защото е ванда, която винаги има място в чанта ми, особено в летните жени. Следващата пратка е от Yves Rocher. Както знаете, аз много харесвам техните продукти за тяло, особено кремовете и душгеловете. И много се зарадвах, когато получих тази кутия, в която получаваме два душгела. По-интересно е един от тях. Това, което намираме в кутията, е кърпа за лице. Следващото нещо е един от стандартните им душгелове. Аз често казвам, не си падам по аромати на грейпфрут, но ще си го използвам, тъй като е много освежаващ. Зад в кутията е новия душгел, който се казва I Love My Planet. Той е концентриран душгел и, както виждате, размера му в сравнение с стандартния е доста различен. Стандартният е 200 мл, а концентрата е 100 мл. Идеята на Yves Rocher е хем да се грижат за кожата и за нашите усещания и същото време да щадим природата. И така, този душгел може да се го използвате точно толкова, колкото бихте използвали стандартния. Просто е по-економичен и всъщност и двата можете да получите 40 измивания. Това, което мога да ви кажа за него, е, че има уникална патентована формула. Дозаторът помага да се контролира количеството и една доза от формулата е достатъчна за един душ. Това е много добре, тъй като аз имам навика да хабя много душгел и ще видим дали ще успея да се справя само с една доза от този. Така, продължаваме с една от пратките от L'Oréal. Тази е много вълнуваща за мен, защото, както знаете, много обича матови червила, а те пускат нова серия матови червила на пазара, което ме прави много щастлива. В подарък, освен матовите червила, намирам и тази палитра. Това е палитра с коректор, която се казва Infallible Total Cover. Тя съдържа 5 коректора, както виждате има зелен, лилав и няколко цвята бежов цвят. Съм пробвала днес палитрата, в момента съм с нея, не съм използвала фондиен, а просто покрай очите и на местата, където имам несъвършенства, съм използвала ето тези два цвята. Оказва се, че първият ми е много светъл, така че съм използвала ето тези два. Лилавия действа озаряващо и покрива несъвършенства, а зеления е предназначен за зачервявания. Много интересен продукт, ще ви споделя скоро мнение дали ми е харесал. Ето ги новите попълнения към серията на L'Oréal Color Rich. Те са матови. Първо да започнем с опаковките. Много са красиви, ще ви ги покажа отблизо. Имат много интересна текстура като кожа.
и много ми допадна това нещо. Двете в колекцията са 9 броя, аз имам 8 от тях. Може би в блога ще направя специален пост, посветен на тази серия, в който ще ви покажа как изглеждат нанесени. В момента съм с 2 от тях, сега ще ви кажа кои сложа. На устите си съм смесила 2 цвята, светлият е 103 Blush in Rush и тъмният е 430 Mon Jules или нещо подобно. Първо нанесох светлия, след това сложих малко на тъмния и ги смесих. Мисля, че така изглежда доста добре, тъй като светлия ми беше прекалено светъл. Формулата е много комфортна за нанасяне и носене. Използвам ги за първи път днес за това видео. Ще за напред ще ви споделя мнение за тях. Като първо тестване мисля, че са доста добър вариант. Ще видим колко са издържливи обаче, тъй като матова формула очаквам от тях по-голяма издържливост обикновено. Това, което мога да ви кажа за тези червила, е, че формулата е обогатена с масло от камелия и подпомага за гладкото нанасяне и усещане на нежност върху устните. Имат лека гел формула, която носи усещане за мекота върху устите без сухи петна при нанасяне. Така, обогатената с масла формула подпомага хидратацията на устните и осигурява повече дълготрайност на цвета. Надявам се това да е така. Очаквайте скоро мнението ми за червилата. За сега съм доста развълнувана да ги тествам и много се радвам, че получих голяма част от тях, за да мога да видя всички цветове, как седят, как изглеждат на живо, как точно се нанасят и дали има разлики в формулата. За сега не виждам такава, но пък беше интересно да видим дали няма да има. Продължаваме с един специален подарък от Nivea. Нещо, което откриваме в пратката Nivea, е тази супер сладка кутия, която аз ще използвам за декорация от дома, защото много ми харесва. Тя е дървена и с морска тематика. Тъй като продукта, който са ми изпратили за тестване, е част от слънцезащитната им серия. Така изглежда двата продукта, които получих. Единия е от детската серия и с фактор 50, който е чудесно за малките, винаги най-високия фактор. Който получих е от серията за възрастни. Това е Protecting Bronze. Ten Activating Protecting Oil. Това е олио с 30 фактор, който ще ви предпази от слънцето и ще ви помогне тенът ви да бъде още по-красив и издръжлив. Също нещо в пратката е тази огромна плажна чанта в синьо, бяло и жълто. Много красив избор на цветове, много ми допадна. Също така много обичам големи плажни чанти, както съвсем скоро ще разберете. И да, много се радвам на пратката, която ми Nivea ми подариха и имам и малка изненада за вас. Трима от вас ще могат да спечелят слънцезащитно олио. Може да го спечелите, ще разберете като отидете на моята Facebook страница. Линк към нея ще оставя отдолу. Ето тук ще я изпиша. Там ще бъде обявена играта с Nivea. Какво трябва да направите и до кога продължава. Оставям линк отдолу, включете се в играта и трима от вас ще спечелят слънцезащитно олио. Това следващото нещо, което получих, е книга. Тя е от издателство Orange Books. Казва се Ето така я губиш на Джун Диас. Много благодаря за тази книга, тъй като много обичам да чета, особено лятото. Мисля, че тази книга би била идеална за плажа, тъй като е тъничка и няма да държи много в плажната чанта. Така, това, което мога да ви кажа за автора, че е носител на много отличия, след които награда на американската литературна книга и Пулицър. А Ето как я губиш е сред финалистите на националната литературна награда в САЩ. Много се вълнувам да прочета, много хубава корица, не знам, на мен доста ми допадна. Ще видим за какво става въпрос. Мисля, че отново е любовен роман. Да, все още не съм започнала да чета, но това, което разбрах набързо за книгата, е, че историята се разказва за любов, секс и изневери. Лятно четиво според мен, ще видим, ще ви споделя дали ми е харесала и да. И да, ако вие сте я чели, може да ми оставите коментар отдолу дали ви е харесала. Така, продължаваме с двете последни пратки, които за мен са много интересни. Това са двете кутии, отзад които гледате през цялото време. Ще започна първо с Бири, а Лореал ще си оставя за десерт, тъй като там имам повече неща да ви разкажа. Така, този месец моите приятели в Бири ме изненадаха с кашон с бира, което много ме зарадва, много ви благодаря. За тези от вас, които не знаят какво е Бири, Бири е абонамент на кутия, което може да купите веднъж или да се абонирате за 3, 6 или 12 месеца. Всеки кашон бири съдържа 8 крафт бири от различни държави. А ако се абонирате за една година, момчетата ви обещават, че няма да се повтори нито една бира. Тази бира е предназначена за хора, които обичат бирата, обичат да пробват нови неща. Според мен е идеална за подарък. Даже си мислиш, че в момента в сезона на сватбите и моминските и ергенските партита, това би бил чудесен подарък за някоя ергенско парти. Не знам вие какво мислите. Хубавото е, че момчетата от бири, освен кашона, ви изпращат пълен списък с бирите и специални особености за всяка една от тях, така че няма защо да се чудите откъде и каква е. Ами те са ви синтезирали най-важното за всяка една бира в пратката. Хубавото е, че мога да ви предложа код за отстъпка. Кода с кода Dream of Joe ще го изпишете тук. Може да използвате 7 лева отстъпка от кашона. Така че ако ви предстои някакъв повод, който искате да изненадате някой от мъжете в живота си, баща, брат, мъж, гадже, може да го изненадате с един кашон с бира.
можете да го поръчате като подарък и той да го получи по куриер като изненада. Това според мен е много як подарък. Мисля, че всеки мъж, който обича да пие бира, би се зарадва. Дойде време и на последната пратка, тя е от L'Oreal и е нещо много вълнуващо. Това е новата серия бои за коса L'Oreal Колориста. Ето така изглеждат. Те ще бъдат на българския пазар съвсем скоро, веднага, щом знам от коя дата ще се предлагат. Ще напиша долу апдейт. Така че следете и Facebook страницата ми, там също ще ви апдейтна. Много ми хареса това, което ми изпратиха. То представлява малко кашонче с три рафта. Всяко едно от рафчета представя различни продукти. На първия рафт откриваме 3 от 6 цветни спрея за коса. Аз имам син, който е пастел Blue Hair, Turquoise Hair и Hot Pink Hair. Сигурно ще ги пробвам, тъй като според мен са идеални за лятото. Тяхното действие издържа до един ден, т.е. веднага след като измиете косата, цветът е паднал. На втория ред откриваме два също много вълнуващи продукта. Това са два цвята от серията Colorista Lash Out. Тя съдържа 11 общо цвята, от които аз съм получила два, един за светла и един за тъмна коса. За светла коса съм получила Pink Hair. Този цвят ще се прояви само върху руса, на кичури или с омбре ефект коса. И тази, която може да се използва при по-тъмни коси, е Burgundy Hair. Определено Pink Hair ми беше мечта, много исках да пробвам такъв цвят. Затова го тествах. Не знам дали можете да видите, има много лек розов нюанс. За съжаление се оказа, че от L'Oreal се прави и този цвят може да се прояви хубаво и красиво, както е показан на самата опаковка, само ако сте с руса или светлена коса. Като при мен остана розов оттенък, но определено не е толкова наситен, колкото е тук на девойката. А така, тези бои държат до 2 седмици или няколко измивания. Мисля, че са чудесна идея за лятото, особено ако не искате трайно да променяте цвета си, особено в такъв странен цвят като розовото. Останалите цветове от серията са прасковено, розово, по-тъмно розово, лилаво, тъмно лилаво, синьо, светло-синьо и тъмно синьо, много тъмно лилаво, тюркуазено, червено и този цвят, който аз имам. Определено само трите тъмни цвята могат да се проявят на коса като моята или просто ще ви придадат много лек оттенък, както стана при мен. Въпреки това съм доволна, че го пробвах, защото винаги съм искала да видя как ще изглеждам в различен нюанс. И затова много се вълнувам да пробвам и червената боя, защото никога не съм се виждала с такъв цвят коса и мисля, че това е единствения вариант, който бих пробвала. Не знам дали съм готова на такава крачка да се бъди съм с пернаментна боя в червено, но пък много искам да видя как бих изглеждала, затова това ще е следващото нещо, което ще пробвам със сигурност. В следния ред намираме трайните бои за коса. Първата, която ще ви покажа, е от серията Colorista Paint. Така, серията Colorista Paint са пернаментни бои, които съдържат 8 цвята, 4 за руса и 4 за кафява коса. Аз имам една от червените, която е за кафява коса в цвят ронз или ронзе, не знам точно как се чете. Последната боя в комплекта, който получих, е от серията Colorista Effect. В тази серия има 3 продукта. Аз съм получила Colorista O. Тази серия може да открите също така и Bleach и Balayage. Така, това беше всичко, което получих през последния месец от различни PR пратки. Надявам се това видео да ви е харесало, да сте научили нещо ново, да сте си харесали нови продукти. Аз определено съм развълнувана най-много за боите за коса на L'Oreal. Радвам се, че най-после има нещо по-интересно на пазара, тъй като особено през лятото мисля, че е чудесно да пробвате нови цветове за коса, особено такива зелено, розово, синьо. Това беше всичко за днес. Не забравяйте да се включите в играта ни с Nivea на моята Facebook страница. Се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!